малък апартамент в столичния квартал Хиподрума живее Дора Георгиева заедно с двете си деца – Мартин и Албена. 33-годишната жена е разведена от близо година. Въпреки че съдът постановява децата да живеят при майка си, баща им Олег прекарва всяка свободна минута с тях. Страшно си обичам децата. Използвам всеки един свободен момент да съм край тях и да си играя. Мартин човече порасна, но малката като я видя, направо се разтапим. Няма да позволя да отраснат без баща. Ще се грижа за тях, въпреки че с Дора не се разбираме много. Ще направя абсолютно всичко, да не се нуждаят от нищо. Преди няколко дни обаче се стига до сериозен скандал между разведените родители. Покривът на детската градина, която посещава Албена, е в окаяно състояние и родителите на мълчуганите единодушно решават да дарят пари за ремонта му. С събирането на средствата се заема Дора. Но когато трябва да ги предаде на възпитателката, се оказва, че парите са похарчени. Олег е шокиран. Толкова тъпо не съм се чувствал никога преди. Направо сега не мога да погледам другите родители в очите. Хората й дали пари да събира за ремонта на покрива, тя купува си парцелки и обувки. И вместо да вземе да се засрами, тя ми дига някакви скандали и ми се репчи. Голямо викане, голямо нещо беше за тези пари. Аз не съм ги откраднала. Просто бяха в мен, обувките бяха в промоция и не можех да не си ги купя. Купих си ги, аз съм щастлива, сега е лято, тавана ще се оправя зимата, така или иначе сега няма да протече. И това е, много се притеснявам, че го направих, но станалото станало. Сега и аз имам обувки и тавана ще е оправен, когато аз си изкарам парите и им ги върна. Олег възстановява парите за ремонта, но за да избегне по-нататъчни проблеми, решава лично да води и да взима Албена от детската градина. Скоро обаче идва следващата шокираща новина. 5-годишната му дъщеря се е опитала да открадне играчки от градината. Случайно я видях как прибира куклата в раничката си. Не се притесних кой знае колко. На тази възраст децата не разбират от мое и твое. Обясних и, че не е редно и толкова. Чак после разбрах каква била работата. Мама ме е да взема от градината куклата. Олег не може да повярва, че бившата му съпруга подстрекава 5-годишното им дете да краде. В колата Бени ми каза, че майка я подучила да открадне куклата. Направо поудях. Как така? Нямала пари. За какво отиват парите от издръжката? А и винаги, когато трябват пари, и нос. Това, ако е вярно, ще си имаме наистина сериозни разговори с Дора. След неприятната случка в детската градина и чутото от Албена, Олег трябва да поговори с бившата си съпруга. За него нещата не са толкова безобидни, колкото изглеждат. И Беги, нали се разбрахме? Повече няма да правиш така. Да. Добре. О, Албенка, как беше на теб? Ох, чакай, че ще паднем. Как беше на детската градина? Да, хубаво. Добре, Беги, иди в стаята, искам да поговоря с мама. Какво има? Хайде, миличка, отиди си в стаята, че тате нещо е ядосан. Какво става? Какво става? Хванали се детето... Чакай. Да предаде кукла. Да... Ти да отворя врата, да не ни слушат пак. Подучваш 5-годишно дете да краде кукла. Никога такова нещо аз не съм правила. Чакам глупости, детето ми каза. Сещам се за случая, просто и казах да вземе куклата, да си поигра малко с нея и ще я върнем. Какъв е проблема толкова? Да вземе куклата и ще я върнете, колкото ами, върна да, защото парите тя просто за покрива. Покрива е друга история, тя да, мина сте. Вече, стига, че се изтърка, само да ми търсиш куковите. Малко пари ли ти давам, бе? Не мога да разбера защо Олег се беше досал толкова много. Наистина, аз си казах да си вземе куклата, но тя щеше да си поиграе малко вкъщи с нея, след което да я върнем. А и ни най-малко не съм предполагала, че някой в градината ще забележи, че куклата липсва. Тези деца изискват грижи, имат си потребности, искат това, онова, играчки и дрехи да им купувам, да ги водя на куклен театър, да ги водя къде ли не. На мен ти казват пари, тези пари не стига. Какви пари? И разни глупости като чанки. Ти само едно и също говориш. Какъв гардероб ще ми гледаш? Твоя гардероб да ти го видя. Подозренията на Олег, че издръжката за децата не се харчи по предназначение, се оказват напълно основателни.
А какво е това? Ми, рокля, не виждаш ли? Сляп ли? 78 лева за това! Е, ти нормална ли си? Как ще за това? 78 Боже, за това е една нормална цена? 100 лева за този буклук? Престани да ми вадиш дрехите и само да правиш тука скандали и да ми съсипваш ги. Боже, да купуваш такива неща и да оставиш хладилник. Държам повече! Ало? Какво? Хора, много крещите, знаете ли къде се чувате? Ох, Мартине, ние не крещиме, говорим с майка. Извинявай, миличък, да. Аз съм гладен. Еми, като си гладен, отиди и си направи нещо за ядене, вече не си малко момче. Какво да си направя? То няма нищо в хладилника. Си намажеш една фигура. Чакай, чакай, как така няма нищо? Абе, Мартине! Въпреки че получава издръжката редовно, Дора не е купила на децата си дори храна. Да, чакай, че се сетих. Няма нищо в хладилника, защото нали знаеш, че хладилника го почистихме и раздадохме храната на децата. Ти сега тук ревизия на хладилника ли ще правиш? Аз съм решила тази вечер... Виждаш ли? Ето, и детето иска... Сега иска шоколадово яйце. И тя не иска по едно. По цяла кора иска да й купувам. Сега ще отидеме... Не. До магазина да напазаруваме и ще сготвим. И ще има шоколадово яйце, млъкни. Остави ми. Отивам до вкъщи да взема пари, че няма. Дала ми дай пари и аз ще запазарувам. И ви чакам до 15 минути долу, ясно ли? 15 минути, 20 минути. Чакайте, дечица. Ние... След 15... Млъкни! След 15 минути ви искам долу. Няма да млъкна. Няма да млъкна. Може и да не бъдем долу. Ще бъдете. Ако имаш търпение, чакай. Аз не съм лоша майка. Аз се грижа за децата си. Не той. Той избра да ни напусне. Отиде при любовницата си и се грижи за нея, не за нас. И пресмята нашите пари. Постоянно ми прави забележки. Аз какво съм си купила, какво не съм купила на децата. Децата изглеждат прекрасно. Облечени са, нахранени са. Развиват се нормално. Аз не разбирам той какво иска от мене. Не мога да повярвам, че някой държи децата си гладни. Ама в хладилника няма нищо, нищичко. А в същото време дал 80 лева за някакви си парцалки. Не знам, направо не знам, не мога да разбера. Половин час по-късно цялото семейство е в близкия хипермаркет. Олег е решил да напълни хладилника и да сложи край на разправиите с жена си. Но следващият шок не закъснява. Дора решава да си напазарува безплатно. Яла да ти покажа нещо интересно, ела. Тя, да, сокчета, мамо, сокчета, да. Госпожо, моля ви, върнете се, мама, не може да го взимате. Госпожо, на вас говоря, да, мама, да, е за дегустация. Едно, две, три, вземете с малката се по черпето, но не може да взимате целия салам. Ама тук нямаше нищо за черпане. Ама заповядайте, ето оставете салама и си вземете колкото пожелаете. Той не е ли безплатен? Това е за дегустация за всички клиенти. Ако всеки клиент си вземе по един салам, какво правим? Много ви моля, оставете салама. Тук има пред. Моля ви, оставете салама, за да не правим... Само ще ви помоля да не ми пипате чанта. Върнете салама, вземете си от тук. Но тук има предостатъчно салами. Ама моля ви се, какво означава предостатъчно? Това е безобразие. Аз не смея да давам на детето от отворени продукти. След като вижда, че не може да се справи само, момичето се обръща за помощ към човек от охраната на магазина. Усетил на къде отиват нещата, 13-годишният Мартин отвежда сестра си, за да не става свидетел на грозната сцена. Просто го взеха, за да го опитаме от дома. На спокойствие, още повече там нямаше нищо за дегустация. Подноса беше в нея. Нищо прави промоция. И реших, може просто да вземете да го... някакво, не може да вземете цяло салам, моля ви се. И защо там има толкова много бройки от този салам? Моля ви, той е за всички клиенти за дегустация, не само за един. Но той има достатъчно. В магазина не виждам да има толкова много клиенти, че да не може. Да върни салама. Сега си крещял тук, да си излагаме. Моля ви, върнете салама, да правим циркове. Просто спукнете салама. Добре, хубаво, щом да го ядат клиентите, да не го ядат децата. Това е безобразие. Е, кое му е безобразното? Моля. Аз... Престани, стих си ми съскал. Само ми съскаш тук. Кажа, стига си. Къде са децата? Къде са децата? Нали ти ги гледаше? Аз се разправям с теб. Аз се грижа за прехраната. Имат ти ми се и казва. Грижи се. Толкова път се и грижи за прехраната. И грижа се, разбира се. Си напазарувал тук Макдоналдс. Айде. Не бях виждала такова нещо. Случило се клиент да дойде да вземе едно, две, три саламчета от цяла щафета с салам. Не мога да повярвам. Голямо викане, голямо нещо за един салам.
Аз си преценявам дали ще го опитам в магазина или ще го пробваме в къщи. Охрана извикаха, промоутърката вика, събра се целият район тук за просто една щафета салам. То бива наглост, бива, ама това вече мина всякакви граници. Направо умрях от срам. Ако е сама, нека си се излага, ама защо го прави като е с децата? Това повече не мога да го позволя. В момента няма време за разправи. Олег е анестезиолог и трябва да застъпи на смяна. Ето защо той оставя Дора и децата пред къщи и потегля към болницата, без да успее да довърши разговора си с бившата си съпруга. Въобще не ми е за салама. Въпросът е принципен. Този салам или е безплатен и го раздават на хората, или не е безплатен и въобще да ги няма там. Защо въобще трябваше да се стига до тази разправия? Хайде, деца, тръгвайте нагоре. Докато се прибира вкъщи, Дора забелязва куриера, който звъни на вратата на съседката. В главата на 33-годишната жена веднага се заражда нов план. Извинете, Елка Христова, тук ли живее? Ами, не, не живее тук. Но кажете, аз съм сестра, ако нещо... Но сега пратка за нея. Ами, пратка? Да я взема аз. Аз и децата и гледам, така че... Мога да я дам, ако... Ама не ни е позволено да даваме пратките на друг. Еми, ако ви се разкарва втори път, не ми я давайте. Това ще си работа. Али, преценете. Добре, подпишете тук. Добре. Чакайте. Довиждане. Довиждане. Дечица, изненада. Много обичам да получавам колети. Елка така или иначе я нямаше. Аз го взех колета. Сега на нея едва ли е до колети. Ще си поръча нов колет. По-късно същата вечер. След като децата си лягат, Дора кани на гости най-добрата си приятелка Таня. На чаша вино двете жени обсъждат съдържанието на пакета. Гледай тук, виж това, шнола нещо за плажа, ако искаш. Да. 5 лева. Чудесно. За теб 2,50, ако искаш, я чакай. Видно, ти свършва. Чакай. Може още едно. Да, да. Тая Дора, уж се няма пари, а постоянно си купува някакви готини дрешки. Как го прави, идея си нямам. Този е поне 100 лева. Така като го гледам... Какво? Облизваш ли се тук на... Да, бельо? Този е супер. Точно моят размер. Колко да ти сипвам? Много. Беше ти на пълна чаша. Не, не, не. Безпокойното има беше. Още две бутилки в камерата. Безпокойно. Няма проблем. Ми, не знам, ако нещо ти хареса, нямам нищо против. Това са така сумати, или иначе пари. Аз ще ги връщам тези по-големите размери, които са по-малки, могат да останат и за мене. Но ако нещо имаш приятелки, колежки, сигурно предлагай. Да, да, нямам проблем, супер евтино. Защото, примерно, този сутиен е супер скъп според мене. Ето и тук един още, да. Не. По 120 лева са. Този ще взема, също много ми хареса, по-семпличък. Еми, за тебе 20 лева. Справяне. Добре. Супер, мерси. Имам нужда от пари. И Таня, разбира се, нямаш нищо против, защото тя само това и чака нещо да е по-евтино. И така. А сега Елка... Какво да кажа за нея? Елка, кучета е яли. Потънай колета и това е. Ще си поръча нов колет. Събота сутрин. Въпреки, че този уикенд не му е ред да взима децата, Олег иска да поговори с Дора за поредната глупост, която е допуснала. Снощи на вратата ми звъни куриер и ми носи пратка с наложен платеж. Отварям чанта. Дора поръчава на моя адрес, защото знава, че ще е платеж. Сега, като ми отвори, ще стане само на чанти. Тук нещо гори. Качвайки се по стълбите, Олег забелязва дим, излизащ от апартамента на бившата му съпруга. За щастие, бащата пристига точно на време. Какво става тук, бе, деца? Запалиха се пилейките! Още няколко минути и домът, в който живеят децата му, можеше да бъде опожарен, а самите те да пострадат сериозно. Къде е майка ви? Иде до магазина и остави бележка. Каква бележка ви оставила? Е там. Отивам до магазина, гледай сестра си и направи нещо за ядене. В хладилника има яйца.
Боже! Деца, седнете тук. Спокойно. Сега заедно ще си направим нещо за ядене. Тате всичко ще го прави. Спокойно. Спокойно. Ставам аз и гледам, има бележка да направя закуска. Отивам, нали, Бени много обича бързини филики, аз решавам точно това да я направя. Слагам филиките, обаче изведнъж олиото много се задими и всичко стана в пушеци. Филиките изгоряха и аз просто много се изплаших. Ела, Бени. Знаете ли колко се оплаших? Знаете ли каква беля мама ще стане? След като по чудо се появява миг преди да се случи най-страшната трагедия за един родител, Олег осъзнава, че е крайно време да вземе мерки срещу бившата си съпруга. Как може бе, как може бе да излезе и да остави децата сами и да им напише даже да си изготвят? Ами ако не бях дошъл, кой знае какво щеше да стане? Можеш и живи да изгорят тука. До сега гледах да не се караме пред децата, но сега вече ще я направя за 200 стотинки. Дора не се прибира през целия ден. Децата вече са се успокоили, но Олег не смее да ги остави сами. Лошото е, че в болницата се налага спешна операция, а в момента няма друг анестезиолог, който да го замести. Ох, беше шефа. Трябва и спешно анестезиолог, а няма в момента. Аз съм на смяна. Направо не знам. Ако не се прибере Дора, не знам какво ще правя. За късмет на Олег, бившата му жена най-накрая благоволява да се прибере. Изнервеният баща веднага се нахвърля върху бившата си съпруга, обвинявайки я за безотговорното й поведение, което е можело да доведе до опожаряване на апартамента и до фатални последствия за двете им деца. Дора не е впечатлена от отправените обвинения. Освен това, тя за пореден път е напазарувала за себе си, но не и за децата. Какви са тези неща? Ти откъде? Откъде имаш пари за тези неща? Кажи ми. Абе, човек, не хвърляй така, пост. Какво е това? Отговори ми, бе. Койно, бе. Гледай го. Стига си. Откъде имаш пари за това? Годил. Ми имам пари. Откъде? Ми... Нали ми днес ми преведоха детските? Само не ми казвай, че детските ги харчи за тези парцелки. Ами харча ги. Инвестирам в себе си. Нали трябва да ходя по интервюта, ми... да съм представител, няма хода като просякиня. Вече ми писва. Той се стегна такова, аз какво съм си била купила. И ще взема ще децата, разбрали ме? Искам. Слушай ме внимателно. Давам ти 2 седмици. Да станеш човек. Какви да са след ще това ти ами, взимам аз, децата. Аз съм си човек. Ясно ли? А ти какви деца на мен ще ми вземеш? Аз ти нещо, май... Върви там, не мога съдате, да се разправям повече с тебе, бързо. Смях с тебе, че... За тази глупост ми дължиш 200 лева. Ще ги върна. Ще ги върна. Някой ден ще ти ги върна. Ало, да, да. Тръгвам веднага. Да. Абе, чакай, бе, човек. Отивай си там и си бил упойките и тук ще дойде от тебе. Ей, ти с нами на края ще взема ти бия, аз на тебе една упойка. Ще ми биеш. Луда! Ако не се стегне, ще направя всичко възможно да взема децата. Не искам да ги отделям от майка им, но това положение вече е нетърпимо. Харчи детските, харчи издръжката, купува си някакви неща и най-накрая какъв е резултата? Ходилника е празен. Това повече не може да продължава. 2 дни по-късно, след като изпраща децата на училище и на детска градина, Дора кани на гости приятелката си Таня, която също е безработна. Докато се грижат за външния си вид, двете жени преглеждат обяви за работа. Ето, продължавай надолу. Ето, чакай. Маникюристка ли? Да, да, за маникюристка. Сядай да продължавам да те правя. Що, супер! Знаеш от кога си мечтая да стана маникюристка? Е, не трябва ли да знам някаква тъпия за това? Е, тъпия, аз имам опит. Нали, постоянно си правя ногтите. Давай, обаждай не се, един път и ти си идвал и си, знаеш, си много доволна. И аз звънка и бързо да видим какво ще знам. Чакай, не вида телефона. Дай, чакай да ме правиш, че да не губим време. Да. Ало, здравейте, обаждам се по повод на обявата ви за маникюристка. Актуална ли е още? Ами, супер, смисъл, бих ли могла да се явя на интервю? Имам, да, имам опит. Близо 5 години и само с това се занимавам. Да. Ало, ми страхотно, утре в 9. Обадих се по телефона. Жената беше много любезна и направо ме назначиха.
Не ме назначиха ден, но ме поканиха и съм сигурна, че ще ме назначат. На следващия ден Дора отива в салона, където са и насрочили интервю за работа. Тя се е облякла в най-скъпите си дрехи, но пристига половин час след уговореното време. Здравейте! Здравейте! Аз съм Дора Георгиева. Вчера говорихме за интервю. Аз съм Марта, приятно ми е. И на мен ми е много приятно. Доста закъсняхте обаче. Вече мислих, че няма да дойдете. Закъснях, но смених два автобуса, докато дойда до тук. Имаше трафик и за това. Да, разбирам. Само че ако започнете тук, трябва да бъдете точна. Ще се опитам. Да. Трябва да бъда точна. Сега ще ви покажа работното ви място. Добре. Вие принципно какъв опит имате като маникюристка? Имам опит. Аз сама си правя ногтите, правя и на приятелките си. Но имате поне някаква диплома, някакъв курс завършен за маникюристка имате, нали? Курс не съм завършвала, пък аз никъде в обявата не пише, че се изисква да си завършил курс за маникюристка. Не се изисква. Не опита. Да, не се изисква, но просто на мен за тук ми трябва квалифициран човек с диплома. Аз съм много квалифицирана. Вижте ми ногтите колко са хубави. Значи и другият вариант е да ви предложа едно свободно място за рецепционистка. Да. Ще приемате обаждания, ще посрещате клиентите, ще им правите кафе, ще почиствате. Аз дойдох за маникюристка, те ми предлагат да сервирам кафе и да им чистя луксозния салон по 12 часа на ден. Това няма как да стане, особено пък и за смешни пари, които ми предлагат. 3 часа по-късно, след неуспешното си интервю, Дора се обажда на Таня и двете се виждат за по няколко питиета. През целия следобед Олег е гледал децата и малката Албена е вече в леглото, а Мартин е пред блока с приятели. Бившата му съпруга най-накрая се прибира. За пръв път Олег очаква добри новини, но ще остане разочарован. Яво, ти пива ли си? Не, може би от парфюма ми нещо, че ми е едно. Не, ти си пива. Изобщо къде ходиш толкова часа? Човек, пила съм. Чакай, къде тръгна? Къде ходиш до толкова часа? Какво правиш? Тия чаши тук да ги беше измил малко. Къде ходи? Абе, къде ходи до сега, ми кажи? Ми бях на интервюто, после се успокоява след интервюто. Знаеш ли къде са децата изобщо? Дали ти си вкъщи? Ти трябва да знаеш къде са. Аз ли да знам? Аз съм вкъщи. Ти трябва да си вкъщи, не аз. Аз днеска си имах важна работа, бе, човек. И се звъни. Ти, гости нещо. Виж кой. Какви гости, бе, гости у вас. Това е у нас. На вратата е съседката Елка Донева, която току-що се е върнала от провинцията. Добре, здравейте, кажи. Случайно сте оставили някакъв колет за мен? Нищо не знам. Така ли? От куриерска служба ми казаха, че са го оставили при вас. На мен никога никой нищо не ми е оставил, не знам. Сигурно са се объркали нещо, явно е станала някаква грешка. Най-вероятно, защото аз нищо не съм взимала, нещо ценно ли беше? Не се притеснявай, няма проблеми. Аз ти помагам, няма проблем да идем, ако искаш до куриерската фирма заедно. Аз ще не се обадя. Аз няма как да дойда с теб до куриерската, но... Какво е, Елка, и няма някакъв колет. Управите се, аз няма проблеми. Дано другия път да Мартин, съм по-добре. Добре, аз ще се оправя. Благодаря ви много. Да. Слушай, чакай сега, говоря с жената, стига с това нетърпение. Ще се прибере след 30 минути. Кой? Мартин, сина ти. Да. Бях разочарован, че не е приела работата. Чистачка. Все пак трябва да почне от някъде. А и ми се е напила след обеда. Кой знае какво е говорил там-та, изобщо не се е взели сигурно заради това. Все пак една работа ще направи малко по-отговорна. Ще разбере как се печелят парите, ще разбере и как се харчат. 2 седмици по-късно Олег получава необичайно обаждане от бившата си жена. Тя иска да му върне парите за чантата, поръчана за негова сметка. 37-годишният мъж е приятно изненадан. До сега Дора никога не е връщала дълговете си. Бади ми се и ми каза, че иска да ми върне онези 200 лева за чанта, която беше поръчала. Звучеше като коренно различен човек. Каза, че ми е подготвил някаква изненада. Чуде се каква е и тръпна с нетърпение. На стълбите Олег среща съседката Елка Донева, която е разтревожена от поведението на 13-годишния му син Мартин. Как сме? Добре. Радост да те видя. И аз. Искам да те опитам нещо... Напоследък Мартин да има някакви проблеми, нещо не е както трябва. Не, защо?
Ами държа се много лошо. Знам го толкова малък, пък онзи ден държа се много агресивно, обиждаше ме. Мартин! Да, да, Мартин. Много странно. Аз точно това се очудих и исках да говоря с Дора, но много се радвам, че те виждам тебе. Може ли да му обърнеш малко внимание, да видиш какво се случва с него? Разбира се, че ще му обърна. Аз сега ще говоря и с Дора, точно при нея отивам. Добре. Ще разбера какво е станало. Добре, радвам се, че те видях. Лек ден. И аз. Чао, хоро. Чао. Много се очудих, като съседката ми каза за Мартин. Той е толкова мило момче, пък да е обидил така. Очудих се. Не знам просто на какво се дължи. Може да е на възрастта. Може някой друг да го е подучил. Но може да се дължи на нещо, което не съм забелязал. Ще попитам майка му за това. Олег е убеден, че всяка промяна в поведението на тинейджерите трябва да бъде следена внимателно. По тази причина бърза да попита бившата си жена за казаното от съседката. Дора, бе, забелязала ли си нещо странно напоследък в поведението на Мартин? Нещо странно в поведението на Мартин? Нещо. Ами Елка ми казва някакви неща. Елка, какво слушаш, Елка? Какво слушаш? Все пак знаеш в каква възраст се трябва да го следим. Ела, да ти покажа аз нещо много по-важно от Елка глупостите. Айде, идвай. Изненада! Какво е това? Ми измислих си нов бизнес. Виж, гледай, какво става тука? Кашони с продукти. Виж, тука слънцезащитни лосиони, всичко има. Пари да искаш. Ще си ти върна всичко. Ще има и за мен, ще има и за децата. Откъде да имаш пари помощ за всичко това? Ами, това са козметични продукти и съм ги взела на консигнация. Работя с една фирма, оговорили сме се и така. Законно ли е всичко? Законно е, спокойно. Тук се събираме, решила съм. Чакай, че я се вълнувам. Ще правя козметични партита, ще събираме приятелки, ще си говорим, ще си черпим, ще си лафим и аз ще продавам междувременно продуктите. Да, това са цените. Виж, и прайслист съм си организирала. Лосиони за тяло, кремове, бои за коса, противоцелулитния крем, си имам и стратегия. По договаряне го давам. Как се пазарим? А на кои изобщо ги продаваш тия неща? Абе, на мои приятелки. Тука Елка ще дойде, тя ще си вземе лосиони за тяло. Всичко е... Добре, ти не се ли радваш сега, нали? Идеята беше аз да работя. Ето, работи ти пак. Стига, радвам се, дано имаш повече приятелки. Добре, това нещо, ли беше? Нещо, ако искаш да светла зими. Това ли беше изненадата? Не, само не да ми кажеш... Майде, аз ще ви го подаря от мен. Не, бързам, ще трябва да тръгвам аз. Добре, много се радвам за тебе. Пак ти казвам, прекрасно. Ако искаш, вземи за светлето нещо, халал да ви е, че ви изтормозих. Но аз съм си щастлива, вече имам си бизнес. О, чакай! Бе, ти не си взе парите, бе, човек. Чакай да ти ги върна, че после пак ще кажеш, че не съм си ти. Кои пари? Ето. И бъкшиш 10 лева. А, това е за мен глупава чанта. Добре, мерси много. Моля. Чао. Чао. Козметичните партита са страхотна идея. Изкарвам за една вечер, си изкарах достатъчно пари, цели 300 лева. В онзи салон, в който трябваше да им мете и да им чиста цял ден, щях да ги изкарвам тези пари за цял един месец, при условие, че щяха някакви госпожици там да ми се правят на важни. Надявам се вече Олег да е щастлив, аз да имам достатъчно пари, да не преча на никой. Пък голяма работа, като не съм изкарала висше образование. Изненада ме е доста приятно, Дора. Малко ме съмнява цялата тази работа с тази козметика, но изглежда ми една стъпка в правилната посока. Все пак трябва да разбере как се изкарват парите. 10 дни по-късно Олег е принуден да си тръгне от работа заради шокиращо обаждане. Той бърза към кварталния магазин, след като от охраната са се обадили, че синът му Мартин е хванат да краде. Направо не знам какво се случва. Преди 15 минути ми се обадиха, че са хванали Мартин с тока за 300 лева. Хора, изобщо не знаех какво ми се случва. Направо абсолютно никакъв спомен нямам как стигнах до магазина. Всичко ми беше като на филм. И отивам там, някаква охрана ме посреща, води ме в офиса на охраната, сина ми там. Изобщо не можех да повярвам, че той е откраднал. Когато влиза в стаята на охраната обаче, Олег разбира, че не става дума за грешка. Мартин наистина е откраднал.
Това е тежък удар за 37-годишния баща. За какво ти е тая косметика, момче? Да ги продавам. Да ги продаваш? Какви са тези глупости? За какво? От нашия кос. Какви момичето бе, момче? Какво правим от тук нататък? Ами, по принцип би трябвало да извикаме полиция. Или нещата се заплащат в троен размер. Никаква полиция. Вие решавате. Сметнете нещата, аз ще ги платя. Благодаря ви и все много е малък за тия неща. Не мога да ви опиша как се почувствах. Направо седя и ми казват, господин е вашия син е крадец. Детето, което аз съм възпитал, краде от магазина. Направо ми идваше да потъна в дън земя. Щя да ги продава на съученички. Глупости. Нещо ми подсказва, че съвсем друга е причината. Олег се опитва да изкопче от сина си истинската причина за кражбата. Така, искам сега да ми кажеш защо ги открадна. Не. Имам чувството, че майка ти те е пратила. Да. Значи те прати да крадеш в магазина. Еми да, то тя ми каза, че просто трябва малко повече да помагам с нещата, с домакинската работа. Каза, че те си имат много такива неща, няма да забележат. Да помагаш. Да, то последните няколко пъти се получи. Няколко пъти? Да. Как така последните няколко пъти? Последните две седмици, освен сега, просто стана. Последните две седмици, тихо. Е, тате женя, просто... Нищо, миличек, не съм ядосан на тебе, ядосан съм на майка ти. Слушай сега, ще ми обещаеш, че повече това няма да се случва. Че няма да крада? Да, че няма да крадеш. Добре. Обещаваш ли? Да. Като разбрах, че и тя го е карала в продължение на две седмици да краде, направо ми идваше да я убия. Това вече беше за нея дъното. Олег отива в дома на бившата си жена, решен да сложи край на нейните безчинства. Дора с нетърпение очаква Мартин да се прибере, но е изненадана да види, че баща му го придружава. Ти какво правиш тук, Мартин? Защо се забави толкова? Мартин, я ми кажи какво те кара да правиш с майка ти. Мама ме кара да лъжа. Що си измисляш, бе, Мартине, за кое? Мързостта. За какво съм те накарала да лъжиш? Отиви си, оставете, Мартине! Я не ме тегли! Какво съм те накарала да лъжиш? Вот тук, сега вече ми е ясно. Я да лъжа да ми покажеш ти твоя бизнес. Какъв бизнес? Сега вече ми е ясно откъде са тия бокуци. Откъде е това? Откъде е това? Я не ми остави кашона! Ще ти остава аз! Нахално! Ти защо караш десето да краде? Идваш тук и почваш? Да крещиш и да викаш. Не ми викай какво почвам. Защо караш детето да краде? Не съм карала никого да краде. Ти знаеш как се чувствам малко, че е така. Знаеш какво му причиняваш, бе? Ти ни причиняваш на нас. Аз на вас? Какво? Да. Слушай ме, няма да допусна децата ми да стават престъпници. Ясно ли е? Взимам си децата при мен. Ама ни напусна. Иначе няма да допуснеш. Праска един... Още веднъж ми дигни ръка. Децата ги искам при мен. Ти като тук ли отиваш? Да. Ма аз те изпреварих и си паза децата. Слушай ме сега. Не чувам нищо. За последен път ти казвам, дай ми децата! Ти нещо... Ще видиш нещо. Ти от утре ще видиш нещо. Ще видиш. Децата са с мен. Абе, ще видим ние тази работа дали са с тебе или не са. Този Олег няма никакво право да идва тук да ми вдига скандали, да ме заплашва, че ще си вземе децата. Ние си живеем добре, аз не виждам той какво иска от мен, какво иска от децата. Постоянно идва с някакви сценарии за кражби. Аз такова нещо нито знам, нито съм правила. Да си заминава там при неговата жена. Руса ли е, не я знам каква е. Да си живеят, да са щастливи, но искам нас да ни оставят на спокойствие. Абе, тая Дора съвсем откачи, бе. Хванали са Мартин да краде, а тя... Не съм го карала, не знам за какво става въпрос.
Тя не разбира ли, това е полиция, това са досиета, че направи Зорлем детето ни престъпник. Направо съм бесен. Още утре отивам при адвокат и ще направя абсолютно всичко възможно, за да си взема децата. Още на следващия ден Олег има среща с адвокат. Той иска да разбере какви са възможностите децата да живеят при него. Така, виждам, че сте убеден, че майката с поведението вреди на децата си. А това, което ви предоставя като възможност закона, е да подадем искова молба до районен съд, с която да поискаме упражняването на родителските права да бъде предоставено на вас. Ми, добре, дайте да го направим. Само бих искала да ви предупредя, трябва да бъдете спокоен, тъй като този тип дела изискват време, а и не са лесни. Адвокатът обяснява на Олег всичко, което трябва да предприеме, за да постигне онова, към което толкова силно се стреми. Промяна на местоживеенето на децата. След разговор ми с адвоката се успокоих. Разбрах, че имам всички правни основания да взема децата си при мене. Просто не искам да остават и секунда повече при нея. По нито една от кражбите, за която спомена господин Георгиев, няма подадена жалба в полиция, не е образовано разследване, няма образовани наказателни производства. Това обаче не изключва възможността прокуратурата в хода на настоящото производство да се самосезира. Две седмици по-късно. За да избегне нови скандали с Дора, Олег все още не е казал за срещата с адвоката. Днес, след работа обаче, младият лекар ще разбере, че може би е трябвало да го направи. Цял ден се опитвам да ти извъна и ти не дигаш. Какво правим с децата? Какво стана с адвоката? Говори ли с бившата ти жена? Спокойно бе! Не съм спокойна. Какво си ме почнем от вратата? Аз искам да ти помогна. Кажи ми какво правим. Две седмици го говорим това. Спокойно ще й кажа. Кога ще й кажеш? Ще й кажа. Кога ще й кажеш? Ето сега ще... Чакай, тая лута ми е пратила. Защо си си изключил телефона, бе, тапанар? Звъня ти и не вдигаш. Сигурно пак си на любовен полуден с онова нещо, приятелката ти. Разбрах, че ще ме съдиш и искаш да ми отнемеш децата. Да знаеш, че това няма да стане. Ще ги взема и ще заминем някъде и няма да ги видиш повече. Как ти кажеш, ще ги вземеш? За това ти говоря. За това трябваше вече всичко да се отпочил. Спокойно, остави ме и ти! 15 минути по-късно, притесненият баща вече е пред дома на бившата си съпруга. Той се надява, че заканата на Дора да избяга с децата е била само на думи. Но уви, Дора и децата ги няма. Какво си се раздумкал така? Какво е станало? Здравей! Здравей! Да си виждала Дора? Ами, да, сутринта ги видях с някакви кувари, с децата тръгнаха на някъде. Може би... На къде? Разбрали ли къде сте? Не знам, аз напоследък не си говоря много с тях. Добре, благодаря ти много. Няма за какво. Олег е съсипан. Мисълта, че може никога повече да не види децата си, го побърква. И точно тогава се случва нещо неочаквано. Ало, Дора! Да. Ало, Марти, ти ли си? Да. Къде сте? Добре, майка ти знае, че съм извъннал. Нищо не й казвай, стойте там, идвам след малко. Тръгвам. Затвари, айде. Беше Мартин. Дора ги е завела при майка си в Ихтиман. Тръгвам направо натам. Сега вече отивам да си ги взема. Мартин се усетил каква глупост е намислила майка му. Издебнал е и ми е звъннал. Сега вече съм абсолютно сигурен, че децата искат да са с мен. Напрегнат до краен предел от развоя на събитията, Олег бързо пристига в Ихтиман, където живее майката на Дора. Той е решен да не се връща вкъщи без децата си. Какво си мислиш, че правиш, бе? Как ни намери, бе, човек? Не можеш да ми взимаш децата. Ще ги взимам, защото... Не можеш да ми взимаш децата, премила. Ще ги взимам, защото каза, че ще ни съдиш. Затова ги взимам. Съда много ясно. Малката Албена става жертва на разправията между двамата родители. Всеки от тях започва да дърпа детето към себе си. 5-годишното момиче е разкъсвано между хората, които най-много обича на този свят. Майка си и баща си. Напрегнати от предстоящото посещение в съда, Дора и Олег сякаш забравят, че има един много по-важен съдник. И това са очите на децата им. Мамо! Дай ми децата! Мамо! Веднага ми дай децата! Ще ти иде това нещо в главата, така че моля ти се да си тръгваш. Абе, защото ти... Нямам сили, честно ти казвам. Моля ти се да си тръгваш. Тръгвай си. Тръгвай си, че не издържам и не знам. Веднага ми дай децата, изведи децата и да не правим скандали пред тях. Мамо!
Да не си ме заплашвал. Това е положение. Мама, не искам да затваряш вратата. Няма да я затваряш. Мама, не искам да... Добре, добре. Отиваме с малко. Страшно се изплаших той като на хълта вкъщи. В никакъв случай няма да му позволя да ми вземе децата. Няма как да стане това нещо. Това е положението. Ще се бием, ще се съдим, ще се караме. Няма как. Децата остават с мен. Много ме яд, че стана така, но просто адреналин беше на 100%. Когато децата ти изчезнат, просто не знаеш какво да правиш. Не трябваше да стават свидетели на тази грозна сцена, но от тук нататък каквото имаме да си го решаваме, ще го решаваме в съда. 2 месеца по-късно е изслушването по делото за изменение на родителските права над Мартин и Албена. Олег е развълнуван, защото днес ще се реши при кого ще живеят неговите деца. Оф, отвътре ми е така, значи. Ама въпреки всичките тия простотии на Дора, не знам, сега всичко е в ръцете на съда. Нормално, решението е важно за вас. Ами да, за в техни ръце. Не те е срам, бе. Да стигаме до тука, втори какво път. Какво да ме е срам? Как? От какво да те е срам? Защо причиняваш това на децата до сега, плаче и трепери? Кое причиняваме? Ти защо? Ти причиняваш всичкото защо това. Защо ги караш да крадат? Защото искам да се оправни в живота и сами да се справя. С това ще се оправни, да, като крадат. Да, да, да. Това е Боже, един път. Бъдете по-спокойни. Ми нека влезнем. Децата. Съдът ще реши. Не, грешиш. Абсолютно различно е този път. Абсолютно различно. От особено значение за изхода на делото е становището на дирекция социално подпомагане. Важни, разбира се, и данните на Мартин. Той вече на 13 години. За разлика от сестра си, законът позволява да бъде изслушан. Час по-късно делото приключва. След като е изслушал всички страни, съдът е постановил промяна на местоживеенето на децата и е поверил по-нататъчните грижи за тях на техния баща. Това е, свърши се. Мартин и Албена вече ще живеят при мен. Изглежда, показанията на Мартин са дали резултат. Той е разправил за абсолютно всичко. За пожара, за кражбите, за празния хладилник. Решението на съда постановява промяна в упражняването на родителските права. Поради настъпили сериозни промени в обстоятелствата. С поведението си майката застрашила психическото и физическото развитие на децата. По тази причина се налага и промяна в режима на лично отношение. Но все пак тя ще си ги вижда, да, защото се обичат, няма как... Да, ще ги вижда. Разрешени са и 2 пъти месечно свиждания с децата. 2 пъти месечно? Да. Също така ще плаща и издръжка, тъй като децата вече са при вас. Тя ще плаща. Дора, чакай да се разберем. Не, остави. Дора, ме, че ясно. Наистина, много съжалявам за всичко. Не мога да се примиря с това решение. То изкараха ме каква ли не. Аз бях крадла, бях безотговорна майка. Не се е грижа за децата си. Това не правя, онова не правя. Може би... Наистина стигнахме много далеч, но аз си наистина много съжалявам за всичко. Просто не знам как стигнахме до тук и не знам дали ще мога да живея без децата си. 1 месец по-късно отново посещаваме Олег и неговите деца. Мартин и Албена са свикнали в дома на баща си и обожават времето, прекарвано с него и с неговата приятелка. След лято се разбира чудесно с децата. И те свикнаха с нея. Сега спокойно ги оставям, когато съм нощна смяна и изобщо не се притеснявам. Майка им, разбира се, ги взима. Миналата седмица ги взе на събота и неделя и ги беше водила някъде. Като се върнаха, ми казаха, че са си прекарали прекрасно. Сега пак ми каза, че си е намерила някъде работа, но да видим дали е вярно и до кога ще се задържи там. Разбира се, издръжка не плаща, но това в момента не е важно. При татко е супер, много е готино. Винаги си играем, забавляваме се. Винаги има време просто за нас. А Светла готви адски вкусно.
Например, вчера ни беше направила едни мекици, такива вкусните вкусни. Да изядох 5. Ти колко изяда? 3. Да, бе, 3 бяха, наистина. Дора е започнала работа като хигиенист. Не печели много пари, но ги харчи по-разумно от всякога. Тя редовно се вижда със своите деца. Дните и нощите, прекарани без тях, се е накарали да разбере, че е допуснала сериозни грешки в отглеждането им. Грешки, които могат да бъдат заличени само от времето и компенсирани от безрезервната й майчина любов.